Здравейте с новините във вторник. И днес статистиката показва рекордно високи стойности. 1024 са новите случаи на коронавирус при направени 4406 PCR теста. Положителни са 23% от изследваните. Така общият брой на потвърдените случаи от началото на пандемията у нас става 30527. В болница са над 1500 пациенти, а излекуваните през последното денонощие са 210. Жертвите на щама са с 22 повече. Критична е ситуацията в болницата в Шумен. Там има над 80 пациенти, които се лекуват от COVID. Основен проблем е липсата на медици, защото част от тях са ангажирани само с пациентите с коронавирус. Според директора на болницата, доктор Димитър Костов, спешно има нужда от разписани правила, за да могат болниците в областта да си оказват помощ. Все още успяваме да се справим, но си мисля, че в бъдеще без помощ от други лечебни заведения това няма как да се случи. И в тази връзка може би трябва да има някакви нормативно разписани правила, задължителни, които да има възможност да работим заедно всички лечебни заведения в областта. Тъй като ние, пак казвам, сме единствената спешна болница в областта, а пък спешността е тази, която уморява. От днес в Букурещ се прекратява присъственото обучение. Учебните занятия стават онлайн. Румънската столица е най-голямото огнище на COVID-19 в страната. За да се ограничи разпространението на вируса, от днес носенето на маски става задължително във всички обществени пространства на открито и закрито. Затварят се кината, театрите и концертните зали, както и ресторантите на закрито, с изключение на тези в хотелите и пансионите, които имат право да обслужват само настанените гости. Мерките са в сила от полунощ и ще действат 14 дни. След участие в срещата за инициативата Три морета, днес в Талин президентът Румен Радев ще проведе официална среща със своя колега. Предстои среща на 4 очи с президента на Естония, а по-късно с премиера Юрий Ратас и председателя на естонския парламент. Посещение на Центъра за върхови постижения за киберотбрана на НАТО, разположен в Талин, също е предвидено в дневния ред на държавния глава. Организацията е основана през 2008 година в подкрепа на страните членки в областта на киберотбраната. Колорадо бушува най-големия пожар в историята на щата. Стихията се разпростира на площ от над 800 000 квадратни километра. Повече от 80 000 хектара земя е унищожена. Пожарът разруши и много сгради. Постоянното разрастване на огъня принуди хиляди хора да напуснат домовете си. В Дания хиляди хора наблюдаваха традиционния танц на скорците. Явлението е известно като черното слънце. Природният феномен може да се види два пъти в годината в небето над Южна Дания и е определено като едно от най-внушителните изпълнявани от птици. Танцът започва при зале слънце, когато хиляди скорци политат в безупречен синхрон. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни и в мобилното ни приложение. Останете с утрешния блок.